децата на младоженика и снахата Анатолий и Радослава. 500 лева е от тях. Моля да спрете музиката. Благодаря. От семейството на бате Фичо и кака Мери от Севлиево. Първи братовчеди на младоженеца. И още 300 лева тук на маса номер 6. Наистина всичко ви е на 6. Какъв да бъде поздрава? Хубав кукла Барби на Рико Бенд. А сега. Благодаря. И следващата маса е масата на таткото на младоженеца. И почваме от него, разбира се. 1000 лева от таткото. И още 100 лева отива и Валентин. И пожеланията, живот и здраве и най-важното, без което живота е много скучен. Много любов. И от Криса още 50 лева. От бабата и дядото на младоженика, стълбовете на семейството. Корените. Аз се мразя да взимам борче. И искам да върна озеро на Белия. Като Белия да дойде тук с него, нека е следи. И желая щастие, здраве и дълъг живот. Нека винаги да ги гони щастието, както ги гони и сянката. Не могат да избегат от сянката, да могат да избегат от щастието. Благодаря. Едно страхотно пожелание. 560 лева е от дядото на младоженеца. Баба Ферде е следата от Левски. Тя си е Леля Неба.
мама. 130 лева е от нея. 500 лева от кака Елза. Братовчетка на Бисер. Той има детето. Дай там в кутиката, те са твои деца ще вземат. Не може. Ще доживееш да ожени ми не може. И още 500 лева от Леля Мичи. И поздрава за тая маса. Какъв да бъде? Кой ще каже? Какъв да е поздрава? Сега не минам за пъти аз. Каквото реши оркестъра. Специален поздрав. Благодарим ви. Специален поздрав за масата на таткото на младоженеца. И отиваме към маса номер 13, фаталния номер. Мутко и Ева са следващите. От страната на младоженеца. Живи и здрави и 200 лева от тях. От Стринка Паца и Чичо Исо. 200 лева. И пожеланията за живот и здраве, дай Боже стократно да има. Рита и Нури от Левски. И 100 лева от тях. И поздрава за масата, какво да бъде? Якито да пее. Якито да пее. Кой е Якито, не знам. Тиста. И нека това е и специален поздрав за рожденничката тая вечер Ева. Жива и здрава да си много дълги години. Да се радваш на обич от внуци, правнуци и всички да те слушат. Щастливи раз. Йосе. Една сутрин рано станах и на жена си тихо казах: заминавам за Германия, за пари, за много пари.
Рано станах и на жена си ти го казах. Заминавам за Германия, за пари, за много пари. Иди да плачеш, мила, матero vescanie, care drumente me pirava, lo vede ana. Matero me romie, matero me suzie, care drumente me pirava, lo vede ana. Na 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 na. Благодаря ви. Масата на майката на Бисер. Пожелания за много щастие и много любов. Гарнирани с 1500 лева. И най-красивата Леля, казаха. Леля Галя. И 500 лева от Леля Галя. Денис, 150 лева, много здраве и късмет и каквото си пожелаят това да става. Уска и Ники от Чехия. Чак от Чехия дошли за сватбата на Ивелина и на Бисер. Щастие, късмет и при тях бебчето да е момченце. И 300 лева. Благодаря за музиката. Дядо Дойчин дава 200 лева. Още 200. С дядо Дойчин на 200 ще ги броим. И още 100. Докарахме ги до 500. Искат Осман Паша.
баба Ана дава още 300 лева. Е, това е. Добър ден. Ицо от Чехия. Крони, колкото и да е, важното е да са от сърце. 100? Какво? Крони, продължаваме. От малко към голямо вървим, това е добре. Сега вече вървим към предния джоб. Страшно става, като мине над задния джоб. От предния джоб 50 евро. А продължаваме, добре? И още 50 евро. Побеляк и устарявам на Сашо Роман. Так